Здравейте и добре дошли в нашия YouTube канал Our Crazy Lifestyle, на мен Силвето и на Петко. В събота си взехме разкошни телешки домашни ребърца, така че сега съм решила тях да ги направя, защото от същото място взех и родопски картофи и много хубав прас. И това, което сега ще сглобя в гювеч, рецепта, каквато не съм правила до момента, в мой стил, ще експериментирам с различни видове подправки. Най-важното е, че всички продукти са ми домашни, идват от Родопа планина, нашата любима планина. Знаете къде се намира шоколадовата ни къща? Чеколати на булевард Македония номер 10. Точно на гръбчето на шоколадова къща Чеколати има градинка. На тази градинка всяка събота спира бусче. Емине е жената, която вътре продава, заедно с съпруга и предполагам. И имат много вкусно, всичко е телешко месо, телешки суджуци, овче кашкавал, овче и козе, но имат и краве сирене, люти чушлета, домашно пиле, въобще все вкусоти от техния родопски регион. И всичко наистина доказано е много прясно, много домашно и много вкусно. И сега с техните вкусоти от нашата любима Родопа планина, Силванка ще сглоби едно ястие в гювеч. След като хубаво сте измили ребърцата, започвате да ги овкусявате. Солчица, черен пипер, по желание разбира се, куркума, червен пипер, кимьон, обожаваме кимьон у дома, можете да си сложите и шарена сол, зехтинче и хубаво с ръчичка си ги омазвате от всякъде. Ако могат да престоят, окей, ако не, директно в тигана с малко зехтинче под капак, от двете страни си ги обръщате, за да можете да ги запечатате и да ги добавим накрая към гювеча. Винаги от формичката, каквато и марината да имате, си я изсипвайте. Готови сме вече с ребърцата и докато ребрата ни се задушават под капак, започваме с другата плънка за гювеча. Червен лук, бял лук, чесън, моркови, розмарин, зехтин, прас сложете, ако имате, подправки отново по ваш избор, сол, червен пипер, сминдух, можете и шарена сол да сложите, черно пиперче и хубаво разбърквате цялата тази смес за гювеча. След като е готова вече, си я изсипвате в самия гювеч, добавяте си отгоре готовите запечатани от двете страни ребърца, доливате си малко водичка или бульонче, ако сте си направили предварително, и мушкате цялата тази вкусотия да се пече на бавен огън. Аз пека на 150 градуса, около 2 часа във фурната, като решетката я слагам най-отдолу и върху решетката слагам гювеч. Ей това обливане на маринатата с водичка, не го пропускайте, сложете и вино, ако искате. И резултата – крехки, телешки домашни ребърца с много вкусни картофки, морковчета и сосче и добър апетит на всички!